Здравейте, приятели, аз съм Михаил Минков и в поредното видео ще ви покажа как да си следете предния план с небето. Това се оказва доста предизвикателно за голяма част от хората, които снимат астрофотография, особено тези, които използват Star Tracker, устройството, което компенсира въртенето на Земята и дава възможност да се правят по-дълги експонации над 30 секунди. Това се оказва доста трудно. Всъщност имам няколко много лесни начина, един от които аз ще ви покажа с луминосити маски. Това, което трябва да запомните е, че този метод работи изцяло, когато има контраст в кадъра между небето и предния план. Т.е. предния план трябва да е тъмен, а небето трябва да е светло, за да може да се получи този контраст и да може да си направите една добра луминосити маска. По принцип в природата, винаги през нощта, когато се снима, небето излъчва повече светлина и то винаги е по-светло от предния план, така че винаги, когато обработвате кадри, имайте едно на ум, че предният ви план трябва да е една идея по-тъмен, не говоря черен, напротив, трябва да има разработка в предния план, защото там е историята на кадъра, там е интересното, но небето трябва да е една идея малко по-светло. Така че когато обработвате, не го забравяйте това. Няма да ви отнемам повече време. Вижте видеото и ако имате въпрос, ще се радвам да ви отговоря. Бъдете здрави, желая ви чисто небе. Ще използвам тези два кадъра от широка поляна. Това е предният план, заснет 180 секунди на ISO 640, Blend F2.8. Заснето е с Tamron 1728 на F2.8, а това е кадъра, направен с Star Tracker на небето за повече цвят и детайл. Както виждате, разликата е, че един е заснет в портретен вариант, тъй като реално композицията предразполага повече портрет в случая. Широка поляна, вилно селище, романтика, свети страшно много в лявата част, затова избегнах да снимам в Landscape. Както виждате, тук е доста силно свети от ляво. Идеята да заснема в Landscape небето е, за да имам повече възможност да кропвам, ако се налага. И така, преминаваме към първите няколко неща, които ще направя. Предния план, малко базови настройки в Adobe Camera Raw. Remove Chromatic Aberration, включвам малко винатирането на ръка, леко коригирам, леко ще вдигнем сенките, нацяло ще светнем леко кадъра, белия баланс, една идея, малко ще си поиграем, един линеарен филтър, леко да светнем предния план, тъй като при тази експонация има достатъчно материал в тъмните части. Тук ще намалим зелените. И ще го оставя нещо ето такова. В тракнатия кадър, горе-долу същото. Remove Chromatic Aberration. Има леко винетиране. Малко ще го компенсираме. Леко цветово ще го пипнем. Горе-долу да са еднакви с предния план. Нещо е такова. Добре е цветовата температура да е еднаква, за да няма разминавания. След което отваряме двата файла в Photoshop. Има много варианти, по които може да се блендне предния план. Най-лесният вариант е с Quick Selection Tool, просто се селектира. Инвъртвате и си слагате после
небето, аз искам да я направя малко по по-прецизна, затова ще копирам този слой с Ctrl-J и ще се върна в Camera Raw. Ще направя черно-бяла панорамата. Много важно условие, когато използвате този метод с луминосити маските, е да имате добър контраст между предния план и между небето. В случая те са доста близки и ще се опитаме да го коригираме това. Ще вдигна експожъра, ще вдигна контраста, ще намаля черните и после ще го довършим в... Идеята е небето да стане бяло, предния план да стане черен, след което да може да си направим сами луминосити маска. Тук в тази част става доста вече изсветлява, затова ще намаля колкото е възможно тази част, за да ми е по-лесно след това. Тук ще го направя още веднъж. Това е абсолютно грубо. Тук ще вдигна и ще намаля пак ето така. Така, и след това даваме ОК. Избираме си селекцията. Пускаме една селекция и всичко това става, обладисваме в черно. Тук избираме си четка. Hardness 0, Size около 800 пиксела. Сменяме Blending Mode на Overlay. И в случая всичко, което е под 50% сиво, ще стане бяло, което е над 50% сиво, ще стане черно. Идеята е, като сменим сега бекграунда с бяло да рисувам, ще реално ще осветя, ще изчистя само, ето както виждате, белите, небето става бяло. А сега ще сменя, ще с черна четка ще рисувам в тъмните части и всъщност те стават черни. Ето пак ще сменя, за да оправя тук. Ето така. И имаме една чудесна луминосити маска. В случая отиваме в каналите. Задържаме Ctrl с левия клавиш върху RGB и получаваме селекция в бялото. След това с Ctrl Shift E правим, инвърсваме селекцията и ще я приложим само върху предния план. И тук имаме един почти съвършена, почти съвършена селекция. След което взимаме небето, кадъра на небето и си го слагаме, като се опитваме горе-долу да пасне точно на мястото. И имаме един чудесен, един много добре бленднат кадър. В случая тук имаме доста шум, който с много лесно скопира слоя с Ctrl-J. Отиваме на филтър, Noise, Dust and Scratches, Radius 2, Threshold 20, даваме ОК и почти сме разкарали шума. Сега, както забелязвате обаче, това нещо е малко неприятно. Начинът, по който може да го направим, е следния. С селекция селектираме тази част, даваме Ctrl-C, Ctrl-V, имаме само това селектирано, и след което с Ctrl-T имаме Transform, слагаме си леера отгоре и с Wrap започваме леко да придърпваме ето така тези части. И както виждате, тук по краищата горе-долу добре се справя. Въпросът е, че тук между дърветата остава. Селектирам двата слоя, Ctrl-J,
Ctrl E и ги сливам. И тук ще се опитаме да използваме, да видим какво ще направи Remove Tool от последната версия на Photoshop, как ще се справи с тази задача. Аз не възлагам особено големи надежди, но нека да видим какво ще се получи. Чакаме. Вау! Доста добре. Доста добре. Приятно изненадан съм. Не е съвършено, но за целта е станало супер. Това, което сега ще направя, трябва да смъкна малко надолу тази чернилка. Отново правя една такава селекция. Ctrl-C, Ctrl-V. И пак с Ctrl-T, Wrap. И започвам надолу да я свалям, докато да, вече стана доста прилично. Една идея ще светна с Adjusting Layer Levels небето, за да се получи по-добър контраст между предния план и небето, защото винаги небето е по-светло от предния план. Ето така. И бледнатият кадър е готов. Имаме един много, много добре слят преден план, като имате предвид, че тези дървета са с много голяма сложност и трудност да се направи луминосити маска, както виждате от нея около 5 минути. Това с overlay, промяната на blending мода на четката, е много мощно средство да си изолирате предния план от небето, става много бързо. Другия вариант е с Dodge and Burn да стане, но с Overlay четката е много, много, много добре. Просто трябва да запомните, че всичко, което е под 50% сиво, ще стане бяло, всичко, което е над 50% сиво, ще стане черно. Това е основната идея. Тук, разбира се, сега има изключително още работа да се свърши по обработката на кадъра. Но така или иначе, това видео е за блендинг на предния план с небето. Също така може да използвате новия тул на... Той вече не е нов, но подмяната на небето на Photoshop. Аз честно казано съм го ползвал един-два пъти. Sky Replacement Tool. Просто не е моето като начин на работа, тъй като по по-различен начин, ето го Sky Replacement в Photoshop, просто не е моето като цяло, тъй като променя изцяло начина, по който в последствие трябва да продължа да обработвам кадъра. Ако имате въпроси, ще се радвам да помогна. Желая ви чисто небе!